Даже аз понякога казвам, аз работя за тях. Това е интеграция. За мен като медиатор няма нищо по-ценно от Здравейте и добре дошли в един нов епизод в новия подкаст на Националната мрежа на образователните медиатори. Аз съм Месил, както повечето от вас знаят, и днес ще ви срещна с една личност, която седи зад професията образователен медиатор. Ангел Ангелов, добре дошъл. Здравейте! Благодарим ти, че се съгласи да вземеш участие в нашия подкаст. Сега бих те приветствала да се обърнеш към нашите зрители, да се представиш, така да кажеш кой си. Аз се казвам Ангел Ангелов, от град Шумен съм, работя в професионална гимназия по селско стопанство и хранителни технологии град Шумен. Там съм от 2019 година. Така попаднах на това, не мисля, че е случайно, защото аз имах огромно желание. Бях присъствал на една среща на областна управа, бях поканен от Силвия Станчева, която е регионален координатор към Малипе. И бях на срещата, където се срещнах с Деян Колев и Теодора Крумова. Да. И тогава, като ги слушах какво разказват, нали, как се работи в общността, отидох при Деян Колев и го попитах дали мога и аз да бъда образователен медиатор. Така той ми каза, че ще стартира проект, по който ще мога да работя като образователен медиатор. И когато дойде времето, така чухме се с Силвия Станчева, започнах да следя обявите и така попаднах на обявата в професионалната гимназия по селско стопанство. Подадох документи единствено там, приехаме и до ден днешен не съжалявам, нали, че попаднах точно там. Защото много ми харесва. Харесва ми това, че там има много различни етноси. Има турци, има роми, има българи и вече подгрупи има от копанарите и това мен ме привлече много повече, защото харесвам да бъда сред различни хора, да чувам различни неща, да уча и да разбирам с какво те се сблъскват. Много интересно начало на твоя професионален път. Ти работиш от много отдавна, вече почти около 7 години, Да. колкото знам. С какви трудности се срещна в началото, когато започна да работиш като образователен медиатор? Ще започна от това, че образователният медиатор работи с уязвими групи. Това не е лесно. Уязвими групи е едно общо название на групи, които са в нужда, социално изолирани или с родители трайно безработни и други проблеми, нали. И не само. В днешно време повечето хора се сблъскват с всички тези житейски проблеми, особено в България. Трудностите са това, за да може как да достигнеш до родителя. Да. Защото самия родител, ако е в неговия си свят, ти трябва да пробиеш тази ледена преграда, за да стигнеш до него и нали, да знаеш как да им помогнеш. В случая е как да помогнеш на децата им и как да помогнеш на цялото семейство, за да бъде един ден по-добре. Чрез образованието, чрез това да се държиш добре с децата. Даже аз понякога казвам, аз работя за тях. Да. Защото ако тях ги няма, например, и мен няма да ме има. Няма да бъда там като образователен медиатор. Работата е съвместна, така е.
Трудността е да достигнеш до тях и да спечелиш доверието им, но когато успееш, тогава вече нещата се подреждат. А как всъщност се печели доверието? Много трудно, но един ключ, който аз използвам за печелене на доверие, когато ти правиш много, много добри неща, не само добри неща, много добри неща за децата и родителя си казва, да, той е добронамерен, щом помага на моето дете и те сякаш искат да ти се отблагодарят по някакъв начин, виждат, разбират, че ти не им мислиш злото и така. Така е. Не е Добре. лесно, при някой не става от първия път. Ами така е, нужна е практика, нужно е така да действаш, да имаш работа с тях, да си ден в своята работа и да се опитваш да ги разбереш, да влезеш в тяхното положение. А всъщност имаш ли някаква такава история конкретна с някое дете, което ти си му помогнал или някаква интересна история, която можеш да разкажеш в случая? Реално обичам да помагам. Няма да изпадна в подробности, Да. мога така няколко истории да подчертая само. Ам, Тук е момента, може би, да благодари на директора господин Желясков, който почти винаги приема това, което му предлагам. Да. Казвам почти винаги, защото не може винаги това, което аз искам той да го направи. Понякога не е добре за мен, не е добре за семейството, работим съвместно. И така по различни европейски проекти ние успяваме по някакъв начин да правим добро на децата. Да. Ам, Имали сме нали, такива добри практики с тези проекти и програми, когато а, а, например има дете, което днес няма какво да облече или няма храна, или имат някакво затруднение вкъщи, защото проблема на цялото семейство се отразява и върху детето. Когато то дойде на училище или не дойде заради този проблем, ти Да. трябва да намериш някакъв начин. И наистина има така проекти, които директора като чуе и като му разкаже с какво могат да допринесат, той се съгласява, успяваме да влезем в семейството. Например, ако детето няма някакви обувки, чрез тези проекти осигуряваме не на всички, нали, но които са в най-трудно положение. Успявали сме ранни бракове да разрушим, така да кажа. Добре, а тогава да те попитам, как конкретно по а, някакъв проект да ми разкажеш някои дейности, които сте правили в училището, които са правили младежите, примерно. Сещаш ли се? Ами, има проекти, има и национални програми, по които често работим. Ам, Така, От европейските проекти, от тези, които са, да. европейските проекти, училището, още когато аз отидох, много така се гордееха с това и все още се гордеят, което е наистина много добре, много добро. По Еразъм Плюс, където ходят да практикуват в Италия. Това е като значка, така да кажа, за Да. училището. Там се ангажират много ученици, ангажират се както и учители. А, Там се ангажират също и семейства, което е много добре. Родителите идват в училище, учителите разговарят нали, с тях, обясняват им какво се случва. Става много интересно. Това е значката, както казах, на самото училище. А, Успех за теб е програма също медиаторска.
Добре, всъщност защо според теб тези проекти, по които ходят в Италия, по Еразъм, са важни за децата и тяхното развитие? Бих казал, нали, така на прост език, това е една интеграция за тях. Защото нашите деца реално са повече от селата, по-голям процент са от селата и те идват в града. От Да, града ние ги изпращаме в Европа, в да, Италия, например. И те са толкова щастливи, самите родители, защото те виждат нещо ново. Те не са виждали друго. Често се занимавам с тези деца, например, когато те прехождат и нямат автобуси или нямат превоз. Аз виждам те къде живеят. И в един момент те се озовават в Пиза, те се озовават на някакви такива места. Освен това, че те карат там практиката си, нали, да. и се учат на това, което учат в училище, учителите ги извеждат нали, да обядват и на други такива обществени места, където децата се връщат съвсем по-различни. И те вече започват да предават това, тези европейски ценности, които са видели там за това време, за тези 2-3 седмици, идват и ги предават на другите ученици. И така други ученици също се заразяват с това и искат и те да направят същото. За тях е една мечта, когато идват и се записват при нас в училище. За мен като медиатор няма нищо по-ценно от детската радост. Някои ученици при нас са, нали, така по-големи, но всъщност те и за мен са деца. И когато те са щастливи, те са радостни, ти се чувстваш много добре, че ти си постигнал нещо. Да. Постигнал си нещо, нали, и аз и колегите, ние се стараем тези деца да се чувстват добре в самото училище, да се чувстват добре в самата държава, да се чувстват добре в Европа и в другите страни, нали. И когато те се върнат оттам и дойдат в България, в училището и в тяхната си общност, дори в семейството си, те предават това, което са приели там, това, което са научили там, го оставят в училище, те го оставят в семейството, те го оставят сред приятелите си. И, и това си мисля, че никога няма да го забравят и ще продължават да търсят и втори шанс по такива проекти да ходят някъде. И постоянно дори ни питат, няма ли да ни заведете, няма ли някакъв проект, няма ли нещо, нали? И винаги, когато има някаква възможност, ние го правим, наистина, за да може децата а, да променят общността си, да могат да променят живота ни в тази държава, защото бъдещето е в тях. Добре, според теб чувстваш ли, че тези програми, тези възможности, които са така предоставени от Европейския съюз, помагат за развитието и стабилността на младите в момента? На общността като цяло в България. В момента точно това си мисля, че реално, ако ги няма тези финансирания, ако ги няма тези проекти, как тези ученици ще могат да пътуват, как тези деца ще могат да се развиват. Защото нашето училище, например, да говоря, нали, така като Като цяло, единица, да. нашето училище откъде ще вземе толкова пари да заведе учениците в Италия или в Да. която и да е друга държава? Дори или пък в някой друг град. Просто това няма как да стане. Затова, дори ако има още повече такива проекти, това е много по-добро и да бъдат реално насочени към училищата. И тук мога също да добавя, нали, от себе си, не знам дали имаме това време, но ако може, нали, да дам от себе си Разбира се. една кратка информация, нали. Като цяло това доста помага на всички, на учениците, дори на родителите, да осъзнаят, че има някой, който им дава и неща и безвъзмездно. Да. Просто само и само да има някакво развитие.
Аз споменах, че ние работим с няколко етноса, което мен много ме радва. Ам, Във всеки етнос има така доста мотивирани ученици. Успявам и аз така да им повлияя, успява директора да им повлияе, Да. колегите също, нали. И тогава идва една голяма радост. Тук, нали, мога да подчертая нещо, което аз следя в момента като цяло. Следя това, че и при ромите процента на образование се увеличава, на образованост. Вече имаме доста висшисти, имаме доста студенти. Така е. А, Мисля, че ще имаме и докторанти, и професори още повече. Дано. Се надяваме на повече такива. Самият аз вече пуснах документи също за изпити за докторантура и се надявам, нали така, мисля, че ще успея. Пожелаваме ти успех с това. И искам да добавя също нещо, което наистина е много важно за етноса, че ако на Запад, ако в другите европейски държави е лесно да се запишеш на училище, е лесно да завършиш, е лесно да следваш нали, в университет, то в България е доста по-трудно. Първо, защото страната ни е малко на друго ниво, а другото в самата ромска общност не е прието много ромите да растат в образованието. Така Не е. знам защо в годините се е получило така, но сега има ръст и тук бих поискал да мотивирам всички тези, които имат мечти, всички тези, които искат да постигнат нещо в живота и да бъдат някой, да бъдат тази личност. Аз и себе си така мотивирам. Аз съм личност и нека всеки да бъде една личност. Името, кой както се казва, когато ти кажат името, да го кажат с това, че ти си някой, а не никой. Така е. И е много важно да постигнеш целите и мечтите си. Но много при нашите, например при ромите е много трудно, защото трудността е в това изхранването на семейството. Понеже Всъщност, според мен е и невярата в тях, че могат да го направят, че могат да продължат. Като обществото, нали? Обществото не вярва на това, че ромите могат да продължат да се образоват и така нататък. Но много се радвам наистина, че сподели това, че ръста на образовани роми нараства и го доказваме, че ромите всъщност могат да се образоват като нормални граждани на България и Европейския съюз. И благодаря ти много, че сподели тези неща. Доста послания отправи, но ако можеш да отправиш едно главно послание с едно изречение към нашите зрители за заключителна сесия на нашия разговор, какво би било посланието? изпращам посланието си към всички, да им предам това: вярвайте в себе си и знайте, че вие можете. Живот и здраве, с живот и здраве всичко друго се реализира. Затова не се отказвайте, слушайте учителите, слушайте директорите, медиаторите и така ще може да се постигнат, нали, всички ваши цели. И тук искам да благодаря на вас, на проекта и на всички, които наистина ги интересува и им пука какво се случва с тези добри хора.
Така е, ако няма кой да подкрепя тези дейности, няма да можем да предадем нашето послание към нашите зрители, да се информират повече относно за това какво се случва зад емблемата, зад професията на образователния медиатор и да не си мислят, че нищо не се прави, а всъщност ролята на образователния медиатор е огромна в това какво се случва в образователната система и в образователните институции в България и толкова много трудна роля е това и колко дейности се вършат скрити от обществото. Като цяло те не виждат какво се случва за това. И така. И аз искам да ти благодаря, че се съгласи да участваш в днешния епизод, прие да бъдеш част от този разговор. И така, искам да благодаря и на вас, че гледате нашите епизоди, които качваме. Следете активно за повече интересни разговори, за повече интересни личности, които сме включили а, в нашия проект, в нашите епизоди. И се надявам да ви хареса. Ако е ви харесало, споделете с нас вашето мнение в социалните ни мрежи. До нови срещи. Очаквайте новите ни епизоди.